На 22 септември екип на Хоби ТВ отрази ден на отворените врати по покана на БГ Проспектор. Много усмихнати и щастливи детски личеца изпълниха този празник. Ден на отворените врати е формат, който се провежда в различни краища на страната от няколко години насам. Екипът ни гостува на мероприятие, организирано от БГ Проспектор, което имаше за цел да запознае децата с хобито на златотърсачите. Ето как се представиха мълчуганите в това ново за тях амплоа. Здравейте, Помбон, кажи ми как се казваш? Вики. На колко години си, Вики? 3. Интересно ли ти е? Да. Добре, какво правиш? Знаеш ли? Да. Какво? Кажи ми. Вадим злато. Вадите злато и не е ли много трудно? Не. Кажи ми, успя ли да видиш вече някоя златинка? Да. И хубави ли са? Да. Какво прави златото? Как го познаваш? Пръсти. На днешното мероприятие срещаме и най-малкият член на БГ Проспектор. Това е Ангел. Сега той ще ни разкаже малко повече за себе си и как се е запалил по това хоби. Кажи ни първо на колко години си? На 7,5. И кажи ми, интересно ли е да вадиш злато? Как едно дете се е запало по това хоби? Ами хубаво е да вадиш злато. Може да си направиш много неща. От колко годишен ти вадиш злато? Ами откакто бях на 6. Година и половина вече имаш практика, че си истински златотърсач. Кой те научи? Баща ми, Жоро и другите. Навсякъде ли ходиш с тях? Ами понякога не. Ама ходя. С коя част от целият процес по вадене на злато се занимаваш ти? С промиването само ли? Ами понякога с промиване и с търсене на камъни. Защото в някои камъни се крият златинки. Куко, кажи ми как се казваш? Адриана. За пръв път ли промиваш злато? Не, с мама съм промивала. И кажи ми, интересно ли ти е? Да. А успя ли сама да го промиваш или Ванката ти помага? Помагаха ми. Колко златинки извади? 15 и там една се крие 16. Браво, това са изключително много златинки. Вадила ли си толкова до сега? Не. Интересно ли ти е тук? Да. Има много деца, забавно е, показват ти различни неща. Искаш ли пак да ходиш да промиваш злато? Да. Освен това, организаторите бяха включили в програмата и запознаване с различните скъпоценни и полускъпоценни камъни. Дани и Люба бяха донесли интересни и атрактивни камъни, които децата можеха да разгледат, да научат имената им и къде в България могат да бъдат открити, след което имаха възможността да задържат избрано от тях камъче. Ето какво са научили младите каменари от днес. Харесва ли ти камък? Да. А искаш ли като поразниш да имаш много голяма колекция, като на Дани и Люба? Да. Успя ли да се изявиш и като млад златотърсач? Да. И кое ти харесва повече, златото или камъните? Златото. Какво е твоето камъче? Барит. Защо си избра точно барита? Защото е смесица от много. Вътре е един камък, а отгоре има барит. Какво друго запомни за този камък? Че се намират в мините. Габи, какъв камък държиш ти в ръцете си? Аз държам аметист. Това е твой любим камък, разбрахме още от преден епизод, но защо? Нека припомним на нашите зрители. Аметиста ми е любим, защото е в любимия ми цвят и той е лилавото. Принцеса, ти какво държиш в ръката си? Златинка. Добре, кажи ни поне кой е любимият ти камък. Аметиста. Запалени от идеята да предадем на децата занаята и хобито си, екипът ни реши да даде възможност на желаещите да се изявят като малки репортери. Вижте как се представи Габи в това ново за нея амплоа. Добър ден. Как се казвате? Васил се казвам аз. На колко сте години? 26. Харесва ли ви хобито да събирате злато? Разбира се, много. Колко златинки сте събрали? Приблизително към грам имаме златинки. Харесва ли ви да събирате? Разбира се. Трудно ли ти е? В началото ми беше трудно, сега не е вече. От колко време се занимаваш? От година и половина вече. Аз бях вашия млад репортер Габи. На края на деня всички деца бяха безкрайно щастливи. На личицата им грееше усмивка, а в чопчетата им имаше мускалчета с златинки и камъче за първата им колекция.
Но това не бе всичко. Те получиха и по няколко соденки, за да възродим отдавна забравената вече игра на топчета. Някой от вас играл ли е на топчета до сега? Не. А вие знаете ли как се играе на топчета? Не. Вземеш едно топче и удриш другото топче. Ако сега ти дам топчета, ще ми покажеш ли как се играе? Не знам дали мога да оцеля. Айде сега да видим. Кой ще се справи? Справихте се като златотърсачи, справихте се като каменари. Да видим дали можете да играете на топчета. Ето какво бе посланието на организатора към всички мълчугани в днешното мероприятие. Как се роди идеята за организиране на Ден на отворените врати от БГ Проспектор? Ами идеята, като повечето хубави работи, се роди спонтанно. Група хора преценихме, че е добре да изведеме възможно най-голям брой непознати хора на открито, на свеж въздух, да почувстват магията, освен на самото промиване на злато и на това да си сред природата. Бяхме организирали различни видове игри. Стегнахме се вчера, направихме пазара, организирахме мероприятията, игрите и всичко мина по мет и масло според мен. За пръв път ли организирате Ден на отворените врати? Ами абсолютно за пръв път, но смятаме това да се превърне в традиция, която ще спазваме регулярно, поне няколко пъти годишно, не само веднъж. Изпълниха ли се вашите очаквания? Еми абсолютно. В смисъл, мисля, че всички хора, които дойдоха на днешното събитие, си тръгнаха доволни. Нямаше човек, който да си тръгне без златинки, промити собственоръчно. Децата получиха подаръци камъни. Пожеланието ви към всички деца, които посетиха това събитие? Да растат здрави и щастливи и много усмихнати. Тези, които са ученици, да носят раници пълни с шестици. Разширен репортаж от събитието очаквайте много скоро в програмата на Hobby TV.